Обичам да пътувам и да се чувствам на път, дори в градски условия, в планините, просто да откриваш нови неща, да търсиш. Пътешествието е наше минало и бъдеще. Човек, когато пътува и то по един начин, който не е предварително организиран или предварително планиран, а по-скоро е импровизиран, той има възможността да се срещне с много ситуации, които са, как да ги нареча, истински ситуации просто, с които трябва да се справиш. И по този начин всъщност човек научава страшно много неща. Научава за себе си, научава за другите хора, научава за другите места. Просто човек се обогатява по този начин. Кое от пътуванията до сега те е променило най-много? Няма такова нещо. Човек се променя постоянно. В смисъл, това не е, аз поне не мисля, че е някакъв рязък скок. Просто с времето, с годините, с изминатите километри или срещнатите хора, преживяванията, човек се оформя. Да откриваш нови неща, да търсиш, да не се закотвиш много някъде. Веднъж минах за 20-30 дни, минах много държави в Европа с влак и на автостоп малко. Беше доста и интересно, минах през много места, запознах се с много хора. Не, много да няма къде да спиш, да останеш гладен някои лудните, понеже нещо не си сметнал парите. Как излизаш? Или не можеш да си намериш ядене по никакъв начин. Но общо ето много хубави хора има навсякъде и общо взето, когато очакваш добро, то идва някакси, не изпадаш в неприятности. Трябва много да се притесняваш, че да почнеш да изпадаш в такива ситуации. Общо ето човек, когато мисли, когато е позитивен, му се случват приятните неща. Каза, че сте скитници тук всички. Да, всички сме скитници. Обикаляме винаги. Пътешествието е наше минало и бъдеще. Пътуваме, всички пътуваме, но предимно сме тук. Всеки маршрут е хубав и всяка нова дестинация и малко да крие нещо от основния път, който примерно си минал е хубава изненада, защото откриваш я изворче, я нещо, животни, ако щеш. Така че навсякъде е хубаво. Те преживяванията не са свързани само с някое място, защото е далечно. И с желанието да ти се случи нещо. Може да ти се случи тук на 10 км, примерно, към голяма сютка и може да ти се случи и в Индия, примерно. Какво ти даде на теб това, всичките тия километри, всичките тия срещи с хора? Направи ли те, ако щеш, по-добър човек? Аз не мога да кажа дали съм по-добър човек, но със сигурност ми е разширил мирогледа по някакъв начин. Със сигурност виждам, че света не е точно такъв, какъвто се опитват да ни го представят. И със сигурност виждам много неща, които би било чудесно, ако ги видят повече хора. Би било чудесно повече хора да осъзнаят
къде живеем и какво е това място в България, в което живеем, и да си дадат сметка, че ние живеем в рая. Едва ли не, и това може да го направи човек, когато е видял други места и ги е съпоставил. Човек, когато види как живеят хората в пустинята, да речем, или там, където трябва да ходят 10 дни, за да си стигнат от родното село до първия голям град. Човек се замисля за това къде всъщност и при какви условия живеем. Беглика май най-уютно ви е приютил. Да, това е някакво пристанище, от което се отправяме към своите пътешествия и се връщаме. И така. Доведеме любовта към природата, мога да кажа, първо. Без никакви уговорки дойдох тук и създадах приятелство и оттам продължи в работа. Понеже целият екип, който сме тук, той не е като структура на строга организация, ами е преди всичко на приятелство. Взаимодопускане, естествено. Всеки има свои качества и ги внедрява в общото цяло. И това е нашата движеща сила, всъщност. Какво ти беше първото впечатление? Хареса ми. Аз обичам по-осамотените места, където природата е по-напреднала и аз съм посещавал много такива места, но специално в България такова място комплект с приятели и хора, които могат да научиш и могат да бъдеш с тях, да съпреживяваш. Това е една бомбонера. Това място, разбира се, една стъпка, един етап от живота ми. Със сигурност е специално място. За мен е дом от няколко години, е място, в което аз се чувствам като дома си. И съм имал щастието да прекарам, да посрещна безкрайно много изгреви, да изпратя много залези, да се срещна с много хора, да се запозная с много хора, да науча много неща. И разбира се, за мен беглика е и кауза, защото всеки човек смятам, че трябва да има кауза и тази кауза трябва да е благородна. И ние се опитваме да правим тук неща, които да са по някакъв начин полезни на всички хора. Примерно, ако човек си помисли, много често хора, които идват при нас, казват: вие как тук толкова отдалечено, няма как живеете така, няма ги удобствата на цивилизацията и така нататък. Аз преди да дойда и да се установя по някакъв начин тук, не че не съм имал такава идея да направя нещо подобно, но никога не съм го планирал конкретно. Сега да кажем, другата година аз вече ще оставя другия си живот на заден план и ще започна да живея по такъв начин. Тоест, мисля, че голяма част от хората имат страхове, свързани с това да изоставят удобствата, които цивилизацията им създава по някакъв начин. И това е като едно бебе в една люлка. То е там на топло, приятно, люшка се и спи. И когато човек обаче излезе от това състояние, което в моя случай по някакъв начин
нали, търсено нещо, но и от друга страна така са се развили обстоятелствата. Имал съм късмета да се случи. Когато изляза от това състояние, аз виждам, че всъщност нещата са съвсем различни. Всъщност тук аз имам и виждам много по-често моите близки приятели хора, отколкото живеейки в големия град и смисъл, може да сме били почти съседи и пак да не се виждаме дълго време. И така, нали, каква промяна може да настъпи в човека, това наистина мисля, че е много индивидуално. Защото на едни хора им действа добре, на други хора може би не им действа толкова добре. Със сигурност обаче контакта с природата, т.е. ето смисъл, сега тук, казваме, това не е най-подходящото място, но нищо не дразни погледа на човек. Накъдето и да се обърнеш, виждаш или тая прекрасна гора, или виждаш спокойната вода на езерото, или чуваш птиците как пеят около тебе, или чуваш живота на земята, как се случва. Докато живейки в един голям град, виждаш балконите на съседите си и така. Звучи ли малко иначе като утопия? Ако изобщо всички бъдем такива и всички приемем, че това е истината, че аз съм далеч от мисълта да казвам, че това е истината и това е моята истина. Аз мисля също така, че по някакъв начин съвременното общество, да го наречем изкуствено, е изведено от корените си, от природната среда, в която е живяло човечеството хиляди години назад и е вкарано в градовете. И си мисля, че неминуемо в един момент ще има естествен обратен ход, който хората ще се върнат обратно там, откъдето са тръгнали. Разбира се, ще има хора, които ще живеят в градовете, защото това са просто друг тип хора. Това е съвсем естествен и нормален процес, защото човека сам по себе си той произлиза от природата, той е творение на природата и той не може да се откъсне тук и от това, което го е създало. Той има постоянна нужда да контактува с природата и много е важно също човек да контактува осъзнато с природата. Мисля, да осъзнава защо нещо е толкова хубаво или защо като е отишъл на някакво място му е толкова приятно. И така, точно това мисля, че е основната причина хората да се връщат и си мисля, че ще се връщат все повече. Вие работите с деца. Децата как се чувстват тук? Успявате ли да им предадете това отношение? Ами добре се чувстват. Усмихнати са, гонят се, играят си. Надявам се, че успяваме да им предадем нещо и да ги научим на нещо. Имаме деца, които вече няколко години подред идват при нас и ние ги виждаме как те израстват, като надявам се едни по-добри хора. Така че това е основното нещо. Фестивала да кажем малко. Ами, колко малко. Колко може повече. Ами, не знам, аз съвсем така нескромно мога да заявя, че този фестивал е по някакъв начин единственото по рода си събитие, такова, което се случва в България и много се радвам, че
успяваме да случим една такава амалгама, едно смесване на хора с различни интереси, с различни виждания и да ги съберем на едно място и те да излучат една хубава положителна енергия и да обменят нещо помежду си, да се запознаят. И какво ти кажа, има деца, които са заченати на този фестивал. Повече от това. Ще продължи тази година, нали? Еми живи и здрави да сме. Надявам се да продължи. Добре. Да кажем нещо друго. Нещо да се огледам около себе си. Това е достатъчно. Обикалям из цялата страна, най-вече из планините и най-вече Родопите, защото това е един свят, който има да се проучва и да се обикаля цял живот, може да се каже цял живот. Това лято успяхме да преминем максимално близо до границата, цялата ни южна граница, около 1000 км. С така група приятели направихме такива организирани карания, ето тези. Южна гранична Байкария и до година ще минаваме в западната граница. До година ще караме по Дунав и ще направим обиколка на цяла България през около границата, по границите. Пограничните села са много интересни. През кои села минахте там? С какви хора се запознахте? Какво ти направи впечатление изобщо в селата като природа и архитектура и в самите хора като характери? Ами, хората са много, много различни. Като тръгнем от Странджа, тези малайзийски българи, които са разселвани така, нали, в началото на 20 век, българи, там имаше доста роми в Странджа. Вече когато влезеш в Родопите, има българи, много по-отворени, много по-гостоприемни някакси са хората въобще в Родопите. После има турци, помаци, много различни, но общо ето така мога да заключа, че нали, родопчаните са може би най-хубавите хора в България, защото живеят в истинска планина, в места, където е трудно да се живее и точно това ги е накарало да оценят така, живота си, да оценят приятелството. Ще започна с Родопите, това е най-естественото нещо. Какво им има на тези Родопи? Хората толкова много... Има хора, които не са много обичат Родопите. Не знам да ви кажа. Не знам, аз съм много... То не може да се опише това, дето го има в Родопите. Малко хора са успявали по някакъв начин да се докоснат и да предадат излъчването на Родопите. Във всяко едно отношение. И природа, и като хора, и страсти, история и така нататък. Но така или иначе, тя си е една наистина магическа планина и няма как още повече. Аз съм роден в Родопите и това е първото място, с което съм се срещнал, така че няма как да не го спомена и да съм безразличен. И така, иначе, знам ли, със сигурност местата, които са на изток и на юг от нас, са ми по-интересни от тия, които са на запад и от север от нас. И съответно емоциите и спомените, които имам от тези места, са ми по-добре запечатани в съзнанието.
Посрещнаха ни много добре навсякъде. Опитвахме да търсим някакви къщи за гости, но общо взето по тези места, където бяхме, няма много такива. В едно село, Егрек, например, Крумовградска община, там намерихме да спим. Просто отидахме в селото, нашия шофьор на багажа се свърза с местните и успя да уреди да нощуваме в детската градина. То е турско село. Имаше доста хора, живо село и имаше детска градина, в която спахме. В нейния двор, разбира се, на палатки, но някои спаха вътре. Най-възрастният човек от групата спа в докторския кабинет и въобще беше много забавно. Цяла вечер бяхме в кръчмата с местните, ние им разказвахме за нашето пътуване. Те ни се чудиха. Всяка нощ се опитвахме да се видим с хората, понеже това е всъщност интересното. Историята е в кръчмите, не е в църквите. Има една такава теория. Там са хората, те са историята на това място. Живата и те носят спомените от миналото време. И минахме през Кости, Брашлян, Горно Ябълково, Лалково, вече в Сакар, Маточина е едно много красиво село с крепост. Да, точно тази крепост. После вече в източни Родопи, още да продължим на темата Мила от Марс, ходихме в другите две села, където е снимана. Одринци, Мандрица, вече Горни Уруци, Егрек, Горно Капиново, Аламовци, Киселчово, вече около Смолян, вече Западни Родопи, Слащен, там покрай места Беслен. В село Горни Уруци обичам да ходя винаги. Много отдалечено село, с прекрасни хора, помаци. Един път попаднахме там по време на един байрам и беше уникално. Бяхме няколко дни там бяхме с тях, пекахме хлябове, там живяхме няколко дни с тях. Там ми е много любимо да ходя винаги. Село Голешово също ми е много любимо, то се намира в северните склонове на планината Славянка. Там имаме също един приятел, Панчо, който е цяла вселена и обичаме да сядаме с него на маса и да си говорим ден, два, три. Посещението в Хималайте си е една сбъдната мечта. Аз от малък по някакъв начин съм мечтал да отида на това място, да ги видя тия планини. И сега имах щастието да се случи и се надявам, че ще имам отново щастието да отида по тия места, защото съм така безкрайно очарован от това, което видях. Планината и въобще природата беше много благосклонна с нас и ни показа най-доброто си лице. Ние имахме възможността така да
да видим и да почувстваме адски много места и енергия, ако искаш дори. И като цяло, просто в един момент, когато решихме да се прибираме вече, бяхме с ясното усещане на задоволеност, така че сме получили това, за което сме дошли. И всъщност дори не можехме да поемаме повече. Чисто просто сетивата ни бяха по някакъв начин вече запълнени и така. С колела стигнахме до района на Пурна и Далагири, тръгвайки от Катманду, и се върнахме обратно съответно. Тоест с колелата сме се качили до около 4000 метра примерно. След това пеш ходихме в район Еверест, мисъл Солкумбо, така че да. Има ли сте среща там с местното население? Те как ви приемат? Как прекарахте с тях? Малко особено това нещо, защото има грубо казвам, два варианта на срещи. Едните срещи са с хора, които са заети с туризъм. Тоест, те са до така степен свикнали с западните хора и с туристите като цяло, че там много често разговора просто се превръща в едно клише, което те използват ежедневно в срещи с всеки един човек, който ги е посетил. Не сме стигнали до някаква дълбочина на разговора или нещо такова. А пък от друга страна, когато се срещахме с хора извън туристическите райони, в селата чисто и просто ние нямаше как да си говорим, защото ние не говорим техния език, те не говорят нашия. Със сигурност им беше любопитно, със сигурност сме имали някаква комуникация, интеракция, особено с децата, които са навсякъде, просто имаше деца. Винаги им беше много любопитно къде сме тръгнали с тия колела, цялото това нещо с багажа. Някои не бяха виждали палатка, наречем, влизаха в палатката да разглеждат какво има вътре. Миналата година бях в Индия, в Хималаите, северната част. Обикалях там. Може би това ми е последното пътуване. И обикалял съм Русия, Монголия, Китай. Европейските държави не ги смятаме, понеже е градска среда. Южна Америка съм бил. Най-общо. Всяка година се пътува поне 2 пъти. А понякога просто отиваш и оставаш няколко години. Оставил ли си някъде? Да. Къде? Почти на всяко второ пътуване оставам някъде. Монголия, примерно. Оставам. Последно бях за година и половина. Защо точно там? Аз съм наполовина монголец и това е моето село. Аз тук нямам село. В България. Нямам родители. И вкъщи е малко по-далече, на 8750 км до тук. Може да си представя живота ти по друг начин, да си намериш по-постоянна работа, примерно, и да ходиш всеки ден на работа и да намираш трудно време и пари за ходене другаде? На този етап не съм сигурен, че мога да живея живот в квадрат. Не знам, в смисъл за мен това е абсолютно безмислено и това е прахосване на време, на енергия, на всичко. В смисъл има адски много хора, които си прахосват живота, живейки по този начин. И аз не виждам как би го направил за себе си. Най-вероятно със сигурност ще се спра повече, защото предстоят ми някакви други събития, такива житейски,
но да ходя от понеделник до петък, от 8 до 4, надявам се никога да ми се наложи. Срещата с тия хора ме кара да не забравям по-скоро как може би трябва да се живее, ако искаме да оцелеем по-дълго време въобще на планетата, ако искаш. Местата, които ходя, много ме вдъхновяват, като самата природа, нали, това как хората живеят заедно с нея. Това много ме така... Да, нали, някаква надежда, че има управия. Че хората могат да станат по-добри? Да, общо сето да. Че няма нужда да се бърза, няма нужда от стрес. И въобще опитвам се, когато съм тук, нали, в градската среда, въобще да не бързам, макар че ми се налага понякога. Да не влизаш в този кръг. Да не влизам в този кръг и общо ето тези места, хора ми помагат да излизам от него и да се чувствам и да се опитам и да живея с техния ритъм. Живота на всеки един човек е път, всъщност. Всеки ден ние изминаваме някакъв път от нашия живот и в повечето случаи обаче този път е статичен. Просто стоим на едно място, нещата се случват около нас и ние пропускаме много от живота всъщност. Не виждаме много неща, не знаем много неща. По-лесно биваме манипулирани по този начин, ако ще дори. Естествено, че ние живеем в един абсолютно материален свят. Сега предполагам, че всички виждате какво се случва с българската природа. И най-грубо казано, тези хора, които се опитват да сложат ръка върху българската природа, те си я представят като някакъв предмет, като с някаква собственост, нещо, с което те могат да извадят едни пари, които не знам как са спечелили, и да платят и да го получат обратно. А ние трябва да осъзнаем, че това въобще не е така. Пирин не е от вчера, няма да свърши утре. Това е много, много сериозна работа. Също важи за навсякъде всъщност. Природата ни е създала и ние всъщност можем само да се наслаждаваме на това, но не можем да предявяваме претенции за собственост върху природата.